хубав празник и една от най-колоритните певици на България на ансамбъл Тракия на Академията за музикално танцово изкуство. Изовци, чувате ли вашата изовка? Дарина Славчева! Добър ден на всички! Честит празник на всички жители и гости на село Скалица. За мен е истинско удоволствие да гостувам на вашия празник. Във всички празници на община Тунджа съм много щастлива, когато участвам, защото в тази община е родното село на моята майка, село генерал Инзово. И съм много щастлива да ви изпея едни хубави ямболски песни, инзовски, днес за вас.